Здравейте отново! В това видео ще си поговорим за едно много странно и чудато оръжие, което се среща в един ръкопис. Преди да започнем, ако ви харесва съдържанието на моя YouTube канал, се радвам да се абонирате. А ако все още не сте го направили, предварително ви благодаря. Сега, нека да започнем. Всички знаем какви са оръжията и доспехите в средновековието. Виждали сме ги в интернет, по изображения, по филми, по анимации и различни източници. Но това са доспехите и оръжията, които са използвани от феодала, най-богатите средновековни люде, генерали и владетели. И това са всъщност най-качествените доспехи и оръжия в средновековието. Но имало и други доспехи, други оръжия, които са използвани от по-бедните, по-обикновените войници. Съответно ще си говорим точно за едно такова оръжие. Чували сте за Библията на кръстоносците? Това е много интересен ръкопис. Там се среща едно чудно оръжие, чудно острие. Може би е измислица на автора. То обаче се среща много често, тъй като се среща толкова често из ръкописа, може би е истинско оръжие. Разбира се, изглежда като земеделски инструмент, приспособен за война, като оръжие. А може би е истинско оръжие за по-бедните войници, по-обикновените войници. Става въпрос за точно това острие. Късо и много широко острие, с много интересен гръб, който може да нанесе ужасяващи щети. Тук в това видео ще ви представя конкретно една репродукция, с която аз разполагам. Репродукцията е от Marshall Historical. Оръжието има обща дължина от 92 см, дължина на ръкохватката от 40 см, дължина на острието 52 см, в най-широката част на острието ширината на самото острие е до 15 см, като има един леко извит режещ тръп. Острието, както казахме, е изключително широко и късо, с дебелина на самият гръб на самото острие 4 мм и няколко назъбени области при гърбът на острието, като практически това острие няма връх, тъй като е предназначено за сечене. Късо и тежко, но ужасно острие. За противника, това острие е създадено за по-бедните войници, както отбелязахме в началото на видеото, създадено единствено да сече, създадено да нанася такива щети, от които не можеш да се възстановиш. Дръжката, както казахме, с дължина от 40 см, с танк продължаваш по цялата дължина на ръкохватката, т.е. на дръжката, която е занитена за самият танк с нитове. Това оръжие с една ръка трудно може да бъде контролирано, но може би то не е направено за да бъде контролирано. Обаче е предназначено за две ръце. И когато съответно го използвате по предназначение, това острие става изключително бързо и изключително опасно. Може би бих казал, че има два недостатъка. Първият недостатък е в дължината на острието, което не ви дава много голям обсек на действие. И вторият недостатък – липсата на гард, което означава, че ръцете ви не са защитени от вражески атаки, нито от самото острие. Тоест, ръката ви може да се приплъзне към острието, което е много опасно. Тъй като това оръжие не е предназначено за пронизване, а само за сечене, може би няма да има чак такъв проблем. А имайте предвид, че обикновено
трябва да носите и ръкавици, с които да тазите своите ръце. Разбира се, това острие има и версия за една ръка, която наподобява мачете. Всъщност геометрията на острието за една ръка е също като за две ръце, но при версията за една ръка, едноръчната версия, е съответно, че самата дръжка е като кука, за да може да не ви се изплъзва острието от ръката. Като заключение може да кажем, че това оръжие по всяка вероятност не е било измислица от автора на този ръкопис, Библията на кръстоносците, тъй като се среща многократно и с самият ръкопис. Второ, това оръжие е тежко с широко острие, направено да сече като брадва. Не съм го тествал, но смятам, че това оръжие може да разбие дори щитът на противника. Трето, възможно е в началото да е било и земеделски инструмент, приспособен за война, но в последствие да се появил и подобно, по-евтино и по-достъпно оръжие, предназначено за обикновените и бедните войници. Тук искам да отбележа, че към краят на 13 и началото на 14 век се появяват нови видове мечове, които прави по-старите типове мечове да бъдат по-евтини и по-достъпни за обикновените войници. Поради тази причина в ръкописите от 14-15 век виждаме още по-масово обикновените войници да носят едноръчни мечове, известни още като Arming Swords. Това беше всичко за сега. Благодаря ви, че стигнахте до самият край на видеото и отделихте от своето време, за да го изгледате. Харесайте и самото видео, споделете го с вашите приятели и ако не сте абонат на моя канал, ще се радвам да се абонирате. Вашата подкрепа е много важна за мен. Приятен ден и до нови срещи!